Здравейте, сега ще ви представя вокалите на авторската си песен. Как ще се казва? Имате ли предложение? Ще се казва на четвъртата седалка на Москвичка, според нашия Москвич, извинявам се за грешката, която казах. Четвърта седалка на Москвича, предложено от нашия басист. Така ще започне. Може би е малко по-леко, по-баладично от по принцип ще ни така, по принцип други стилове свириме, но това ще е малко по-леко. Слушайте сега, аз за първи път ще пея. Знаете. Дай малко и на мене. Добре. Добре ли е ли? Сега ще ви... Ето още един вокалист. Ти ще пееш ли? Добре, само да се не гътнеш.